Цветкович, той за Мариани. С едно докосване Станислав Костов може ли да пие 4 на 0 за Левски? Втори гол за Станислав Костов и 11-то негово попадение от началото на сезона. Станислав Костов направи това и срещу Славия, когато реализира втория си гол. Сега пак поклон за публиката. Прави за Мариани да се подвлуби какво точно да направи. Така иначе обаче Живко Миланов. Костов, удар на Костов, 3 на 1. Ето че най-сетне и Костов успява да се разпише след няколко пропуска. 38-та минута. Авансът. Центриране в наказателното поле. За малко да се получи грешка. Кабрал и 1 на 0 за Левски. Сините побеждат в четвъртата минута. Станислав Костов продължава головата му форма. И на правата врата нямаше как да сбърка. Левски побежда на Славия. Обаче праща топката в краката на Паулиньо. Неточно отиграване. Костов. И 2 на 0 за Левски. Станислав Костов успява да вкара се. Хубавото е, че второто полувреме започва. О, какъв прави само на Паулиньо. Какво прави Паулиньо? Удар. И ето, че резултатът е намален. Станислав Костов. Джерсон Кабрал. Кабрал. Ниско подаване по тревата на Кабрал. Иванов излиза. Това дали ще бъде гол? Да. Левски изравнява резултата в 19-та минута. Тази колективна грешка в отбраната на Етър беше наказана по знайте от кой? Станислав Костов. Още веднъж подаването към Джерсон Кабрал. И начинът по който Костов избяга от Иван Скерлев и успял от малък. Той освърлят създава доста проблеми на Стоичков. Топка по-назад, Горан, пак Кабрал. Трено преместил се отляво в последните минути. Станислав Костов! 1 на 0 за Левски. Час след началото на двобоя, все пак отбраната на Септември рухна. И отново, кой друг ако не е? Сега полезен удар в главата на Васев. Играта продължава. Кубертан все още не е вкарал гол през настоящия сезон. Станислав Костов обаче с 14-ти такъв, може би опита удар. Габриел Бертан, топката стигна до Станислав Костов в 38-та минута. Около 6000 зрители има на стадиона. Сега много подаване към Милош Цветкович. Той с всичко подаване по тревата. Шанс за Левски, 1 на 0. Левски повежда в 29-та минута. Кой друг какво не е Станислав Костов. 12-ти гол за него пред сезона. Костов не спира да бележи. Бертан, но Бертан! Това е 3 на 1 за Левски. Станислав Костов отбележи вторият си гол от мача. И Левски побежда с 3 на 1. Гани. Димитров получава нова възможност. Цветкович. Центриране на Милош Цветкович. Чан за отбора на Левски. Това е 2 на 0. Втори гол за домакините. Станислав Костов. 10-то попадение за него. Ще реагира пръв на случващото се на терена. Лорейш. Едно от новите попълнения в състава на силите се появи на терена. Преди това да видим включването на Халисиан Гов. За Левски Станислав Костов връща едно попълнение. 9-ти гол за Станислав Костов от началото на сезона. Станислав Костов, добре се освободи. Костов продължава да владее. Вече в наказателното поле. Костов, внимание! И това 1 на 0 за Левски. 27-та минута. Сините откриват резултата. Станислав Костов е точен. Със седмото си попадение в първа лига, Левски побежда на Славия с 1 на 0. Сега ще видите къде е Богдан Ващук. Ето го, иска топката, не я получи обаче. Вече се в индивидуална игра. Яблонски все пак подаде шанс за Левски. Удар и това е 2 на 0. Давид Яблонски асистира в 49-та минута. И Станислав Костов бележи втория си гол в двубоя. Полиньо. Спрян от Гьонов. Давиде Мариани. Добре прокара топката към Полиньо. Сега взаимодействат хубаво двамата. Давиде Мариани. Костов е сам. Костов! 3 на 0 за Левски. Ето го така.
важния гол за Станислав Костов след няколкото пропуска, които направи. Той отбелязва своето пето попадение от началото на сезона и отново ще приеме септември. Има време обаче. Милош Цветкович към Станислав Костов. Костов стреля! Гол! 4-0 за Левски. Разигра се Станислав Костов през второто полувреме. Трябва да кажем, че Витоша на голяма степен вече ще загуби и желание, и мотивация. Давида Мариани, Левски можеше и може би трябваше да поведе с 2-0. Станислав Костов вече 2-0 за Левски. 44-та минута. Ужасни грешки от Етър в отбрана. Някакви последователни. Първо взедоха Давида Мариани, той не успя да се разпише. Станислав Костов обаче в пореден двобой проявява хищническия си инстинкт. И когато му се даде, за това след малко. Нека видим това синьо нападение. Обертан. Към Мариани. Удар на Мариани от дистанция. Не се намеси добре. Галев от 2-0. Станислав Костов показва резултата на 2-0 в тази 29-та минута след груба грешка на Валентин Галев. Тупта топката много коварно пред стража на Септември. Удари се в гърдите му и се озовава в краката. Обертан, това е силен в тези ситуации. Габриел Обертан, възможно за Левски. Ще бъде ли това гол? Да! 1-0 за Левски. Фантастично изпълнение. Като атака и много добър завършващ удар от Станислав Костов. В осмата... Паулиньо, определено футболист, който може да раздвижи атаката на Левски. С доста нестандартен поглед върху играта, достатъчно бърз, за да създава неприятности за отбраната на Черно море. Сега засада няма. Шанс за Левски. Дали това няма да бъде изравнителен гол? Да, 1-1. 60-та минута и резултатът е изравнен. Левски се връща в матча. Станислав Костов бележи. Станислав Костов се разписва за първи път през настоящия сезон. Беше наказана тази колективна грешка в синята защита обаче. Хубав рейд на Станислав Костов, той в наказача. Но довольно картинное падение Костова и тем не менее пенальти. Тем не менее пенальти. Костов демонстрира борбеност. Се развие това нападение. Паулиньо премина през двама футболисти на Славия. Възможно за Левски и това ще бъде четвърти гол най-вероятно. Добра игра на Стив. Иван Перейра. Слав Костов. Цветкович. Станислав Костов сега. Надиграва се един на един Костов. Добре залъга съперник. След това... Иван Горанов, Станислав Костов. Опит за незабавна реакция на сините. И топка в хал. Не случайно ви казваме това, защото не забравяйте, това беше дебюта на Славиша Стоянович начало. Станислав Костов. Чудесни действия на Станислав Костов! Пак Обертан. Търси подаване в наказателното прокладно попасто. Лицата може да бъде открит. Какъв пропуск? Да определя дали това, което гледаме, е за тишия пред буря. Дали няма в последните минути някой от двата отбора да изригне. Станислав Костов.